Здравейте! Сега ще играем в Fruit Slam 2 и това е много хубава игра. Една от най-яките в моя телефон. Сега тук на изтут и почваме от първи левел, да ви е по-лесно. Той най-лесния, ама все не е едно. Тъй, почваме. Тук е началното. И сега трябва да ми разбия поди. Тогава ще дойде моя ред, не знам. Идва. И успях. Ето минало левела. И мина рекорд. Сега почвам с някакво си чучало, според мен. Той едва ми вдига, а пък аз вече го оцели. Тъй. Почвам да целя този глупак, който много бяга. И аз не го обичам. След един път не можах дори да мина тази мисия. Така че все на едно. Важното е само да го си. И още един плод. Успях. И така. Тук е някаква примадона. Ама е много бърза. Макар че на игра пак се е бърза. Аз не разбирам, що стати. Тук вече е отцели. Даже я много отцела. Той тук тази брада шибана. И успях на етния. Уоу! Успях сега. Дойдох тук. И сега тук ще минем начинаещия левел с двете. И като го минем свършваме клипчето и другото клипче ще е във втория епизод. Почти като Fruit Ninja, само че много по-лесно. Тук 20 минути. Малко много ясно. И 3, 2, 1 и той.
това беше играта и сега това беше от мен и чао.